С фирма Мухтаров започнахме работа още от самото основаване на нашата компания през 2000-та година. По това време нашата основна дейност беше доставка на вентилационна техника и по това си приличахме с Мухтаров през 2000-та година, че те бяха един от основните инсталатори на вентилационна техника и оборудване във Варна по това време. През годините фирма Мухтаров започнаха да се интересуват все повече и повече от нашата пълна гама продукти, която ние развивахме през целия този период и лека по лека, мисля, че в момента Мухтаров пазарува цялата наша пълна гама продукти. Фирма Мухтаров е изключително надежден партньор, изключително лоялен към нас и през годините, всяка изминала година, постига все по-добри и по-добри резултати. Моите пожелания не са свързани с бизнес и развитие, тъй като съм сигурен, че вие ще го постигнете. Това, което мога да ви пожелая е да останете все така коректни, все така добри в отношенията с вашите партньори, колеги, служители и клиенти. Бих искал да пожелая на фирма Мухтаров здраве, както и много успешни години на пазара.